Hello guys, my name is Stanislav. I'm gonna be your host tonight. I can see you guys are a young company, young international company, so I should start my greeting with good evening, but also with bonsoir, buenas noches, dobrodošli, and why not suddenly switch to one of the most complicated northern languages, like Northern Macedonian, and say, dobar večer ve hora. It has been a very successful year for AOPS, I can see that, but we're gonna let the management talk about it. I'd like to give the stage to the general manager of AOPS, Слави Славов. Слави, заповядай за greeting. Искам да ви благодаря на всички за това, че дойдохте тая вечер. И това, което исках да споделя всъщност е за една нова инициатива, която стартирахме и за двама доста специални човека, които са седнали там. Боби и Ели. Това, което стартирахме доста ударно, е инициатива как да направим интернет по-accessible, да го кажем, по-достъпен за хора, които имат някакви затруднения, не могат да виждат или съответно не виждат цветовете нормално. Как всичко може да стане доста по-достъпно. Така че в момента сме в процес на изграждане на такъв екип. И отново, welcome за Боби и за Ели. Другото, което е Владов, днеска всички искаме да чуем да пееш. Не ви чувам за пап, Владо! Това е вечер, само спомен, още не те познавах. Беше едно истинско лято и те в сън преживявах. Откакто дойде, свърши есен, зимата не закъсня. Се земята и целия свят, вятър донесе мъгла. Вие сте силно! Ла-ла! Ти не знаеш и не чувстваш тази досада, когато спиш при мен през цялата нощ, душата ми търси пощада. Но ще дойде най-щастливия ден, когато ти ще си далече от мен. Но ще дойде най-щастливия ден, когато ти ще си далече, далече от мен. Давай! Всички! Браво! Когато не си с мене, хващаме тревога. Всичко се стряскам, защото си мисля, че идваш в моя дом. Щастливият миг